Малки идеи с голямо значение за природата. Довери се на екорежима на твоята пералня или съдомиална машина, ако има желание да пощадиш природата. Екоцикълът е малко по-продължителен, но пести енергия. Има уреди, с които една година работа на екорежим може да спести енергия, с която една енергоспестяваща кружка да свети повече от 2 години. Още една малка идея с голямо значение за природата от БГ Радио. Живей устойчиво, лайка Bosch. Решения за устойчив живот. От Bosch. Удължи сезона на пътешествията. Задръж емоцията. Впусни се в ново приключение с мощния и икономичен SUV Toyota CHR Hybrid. Наличен сега с ценово предимство от 8400 лева. Бъди различен и се наслаждавай на съвършено електрифицирано изживяване с Toyota CHR Hybrid. Семейство Айкови вече живее в Айко XXXL. Нека чуем отзивите им. Обичам нашия нов дом. И всички красиви мебели. И страхотното обслужване. Вау! И тези невероятни цени. Станете част от щастливото семейство на Айко XXXL. Вземете повече. Сега с 20% отстъпка за холни гарнитури, килими и пътеки. Айко, където има всичко. Ведра избра за вас. Кашлица? Мария Мед. Кашлица? Мария Мед. Кашлица? Мария Мед. Сироп с три съставки и силен троен ефект. Мария Мед. Вашият дом заслужава най-добрия енергиен източник. Изберете природен газ. Екологично чист, надежден и вече много по-изгоден. Заявете газификация сега и можете да получите отстъпка до 400 лева при сключване на договор. Разберете как на overgas-direct.bg или на 0700 11 110. Природен газ. Енергия от природата. О, ново. Ново, ма класик. Да, да, ама е ново. Разбрах тебе, класик, но ново, обаче от драмък. Класиката вече е нова. Новите дълготрайни цветове от Брама. Само за 18,90 на квадрат с ДДС. Само до 15 октомври. Да, новото ново за всички класици. От Брама. Майя, прибирай се! Не сега! Още малко! Искате ли детето ви да има детство като вашето? Сграда Гора, квартал Виница. От имоти премиер е вашият избор. Голям двор, контролиран достъп, без такса поддръжка, с гарантирани цени до акт 16. Вече с разрешение за строеж от 900 евро на квадрат. Резервирайте сега на gora.v.bg. gora.v.bg. От имоти премиер. Търсиш подарък? Заповядай в магазин Фрея. Декорации и аксесуари за дома, прекрасни идеи за подарък на вашите близки. Магазин Фрея на Цари Брод 92. Сега 20% отстъпка на всички артикули. Фрея! Какво търсиш, когато зареждаш автомобила си? Вероятно гориво, което почиства 100% и предпазва ключовите части на двигателя. Или гориво, което напълно обновява представянето му. Какво ще кажеш за гориво, което прави и двете? Зареждай с Shell V-Power всеки път, за да запазиш двигателя си в най-добра форма. Научи повече и откри всички предимства на новия и подобрен Shell V-Power на Shell.bg. Shell. Go well! Търсиш плочки? При нас е крайната ти точка. Плочката.bg. Всичко, което другите не предлагат. Мазерати на цена от 120 000 лева без ДДС. За лимитирана серия на лични автомобили. Гаранция без ограничение в пробега до 10 години. Открийте света на Мазерати в София и Варна. Мазерати. Другите просто пътуват. Шефе, днес на интервюто за международни шофьори всички искаха заплата поне 3000. Имат я в примат 91. Но те искат да карат само Испания, Германия. Дадено в примат 91. Prima91.com. Тук те ценим. Комплекс Галерия Копривщица. 70 лева за нощувка, закуска, обяд и вечеря. 0889-66-55-50. Заповядайте в новата регистратура на лаборатория Laborexpress. Улица Никола Лапцаров 5, Чайка Център. Laborexpress. Най-краткият път до точната диагностика.
Вино Кабиле. Хилядолетно наследство в бутилка. От вила Ямбол. Ей, Мия, какви си ги забъркала пак? Какви? Вълшебни! Една модерна кухня, всичко удобно, вградено, красиво. Направо са магълци. Магия! Не е магия, а Мьомакс. Ела в Мьомакс и се наслади на модерни мебели и аксесуари на супер изгодни цени. Кръпни сега до минус 30% за кухни и мебели за баня. Възползвай се и от отстъпка до 30% за кошници, кутии за съхранение, вази и декоративни цветя. Само до 29 октомври. Повече на Мьомакс БГ. Това е специално съобщение за новата спортна платформа на Palmsbet от Талица, който обожава комбо в бонуса й. Той смята, че няма по-добро комбо от тях двамата и напомня да се играе отговорно. Акумулаторни машини Total. Над 360 модела с една батерия. Тотално качество на добра цена. Избери Total. Сенито всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден, сенито всеки ден, всеки ден, и е супер добре. Салати Денито. Над 30 години доказа вкус. Димитре, какво става, бе? Отпай, Тоньо. Шкафа в банята пак се надул. Това е втория за тази година. Димитре, запомни. Мебели за баня се взимат само от Триано. Триано? Триано. Наистина водоустойчиви. Купуваш веднъж и не го мислиш. Хем стилни, хем удобни. Е, ама нашата баня е по-особена, бай, Тоньо. Спокойно. Те правят и по поръчка. Ама могат ли да се мокрят? И то нали това означава водоустойчиви, бе? Може си ги поливаш колкото искаш. Все едно е райграс. Защото това са Триано. Съвършено водоустойчиви. Триано. Да, Триано. БГ. Даже и сайт си имат. Аз ти го си повтарял. Хората си помислят, че им правим реклама. Толко често го правиш. Нужно и добре. Всеки ден. Декоратор. Всички боедисват. Искате мебели, които отговарят на вашия уникален стил? Посетете мебели.бг, онлайн дестинацията за мебели за всеки вкус. Независимо дали е минималистичен, модерен или класически, имаме всичко. Разгледайте, поръчайте и получете с безплатна доставка. С мебели.бг превръщането на къщата ви в дом е на един клик разстояние. Мебели.бг. Лесно е. Книжарници Сиела отварят най-големия магазин от веригата и търсят попълнение за своя екип. Ако искате да работите в приятна обстановка, пълна с истории и приключения, тази позиция е точно за вас. Вашите задължения включват обслужване на клиенти, предоставяне на литературни съвети и поддържане на ред и чистота в книжарницата. Дори и да нямате предишен опит в сферата, няма проблем. Ние ценим вашата страст и ангажимент. Не изпускайте възможността да се присъедините към екипа на Книжарници Сиела. Вижте как на siela.com. Такси? Химакс Фарма представя. Има дни, в които болката те спохожда неочаквано. И понякога може да продължи цял ден. Разтвори кеталко. Бързо облегчава болката, като прониква на точното място и подобрява подвижността на ставите. Разтвори кеталко. Може да осигури до 24 часа без болка. Кеталго е по-добре. Лекарствен продукт без лекарство предписание за възрастни уши над 16 години. Съдържа кетопрофен, като кетопрофен лизина. Радиобутапа почитателя стоката. Оф, само като си помисля какво следва до грама, фасада, парапети, облицовки и магията изчезва. Ще я върнем с Рекар Пласт. Специалистите са на наше разположение. От консултация и инженеринг до доставка и монтаж ще се доверим на Рекар Пласт. Рекар Пласт. За съвременна визия на жилище и сгради. Рекарпласт.ком. Ние мечтаем, те създават нашия дом. Дишащи обувки Кеокс. Немските марки Рикер и Каприз ги очакват в магазин Чишулс, Мол Делта Планет. Видяли сте по-ниска цена другаде? Ние ще ви предложим същата. Елате, изберете и вземете. Дишащи обувки Кеокс, Мол Делта Планет, ниво 0 и на Чишулс.бг. 30 години филба. Пътят на водата. ВК материали и обзавеждане за вашата баня мечта. Как да уча с радост и по-лесно да разбирам уроките? Децата учат с ентузиазъм в школите на Малкият принц. Чрез интерактивни методи и игри развиват умения, постигат успехи, печелят състезания и олимпиади. Учители-експерти създават креативна среда за пълно развитие на личностния потенциал. Очакваме ви в езиковите, математически и творчески школи на Малкият принц. Повече информация на dalitelprinschool.com.